След проведени събрания, областните структури на НФСБ във Варна обобщиха резултатите и представиха номинациите си за членове на Европейски парламент. В Морския град за обявяване на номинациите пристигнаха народните представители Валентин Касабов и Християн Митев. На срещата присъстваха още регионалният координатор за Североизточна България, общински съветник във Варна Димитър Карбов и заместник областният управител на Варненска област Илян Карагьозов. Патриотите във Варна единодушно се обединиха, издигнаха и подкрепиха кандидатурата на председателя на НФСБ и народен представител Валери Симеонов за водач на листата за Европейски парламент. Принципен човек, изключително интелигентен човек, човек, който върви, отстоява принципите на родолюбието. Ние виждаме какво той успява да направи тук в националния парламент, какво направи в изпълнителната власт. Смятаме, че ще има същите сили и същият хъс да отстоява българските национални интереси в Европейския парламент, който виждаме, че има определено нужда. Освен Валери Симеонов, номинация от структурите във Варна получи регионалният координатор за Североизточна България и общински съветник в Морския град Димитър Карбов, който също беше категоричен, че номинацията на Валери Симеонов за водач на листата и неговото присъствие в Европарламента ще бъде ключово за бъдещето на България, като по този начин гласът на патриотите ще се чуе в Европейския парламент. Неговото присъствие в Европейския парламент ще бъде изключително важно не само за нашата партия, а и за България като цяло. И аз мисля, че е изключително необходимо през 2019 година българските патриоти да им се чуе гласа в Европейския парламент. А това може единствено и само да стане чрез присъствието на Валери Симеонов и още поне двама европейски депутати от квотата на НФСБ, които да отстояват националните интереси на нашата държава. Патриотите във Варна бяха категорични, че застават зад решението си Валери Симеонов да бъде водач на листата и основните мотиви за това са последователната политика за защита на националната сигурност, активна защита на националните интереси, отстояване и подпомагане развитието на българският бизнес, както и последователна активна политика в интерес на възрастните хора.